Уважаеми дами и господа, няма да кажа никога, че гледните медии ще се препишат от такива като мене, като дойде момента, защото съм бил при някой от тях и уважавам за шанса, нали, господин Никой, бедния ресток от изтока, къде е отишли в Нью-Йорк, естествено, било доста неудобно. Ако някой ми влязал в записа, или ще изтече, ще се изчисти с скачването, или било неудобно, че ние им плащам мутрите от IT сектора, които прописали нещо, знаете, го превърнаха в престъпност, както пътна безопасност с мен. Давам шанс за от 10 до 100 000 човека за такъв като мене и нося отговорност, обаче тия 100 000 човека, 10 000 обрани, казва от до, както в моето изказване, са изкуствени интелект, трябва за тези човешка маса. Виждате, тук няма никаква пешеходна пътека, защото има грани на лудница от тази страна. Тук има спирка, това е шизофрения столична община. Докато коментират, някои не знаят как да защитават по принцип. Ще ви кажа защо. Защото не думата информатор агент не съществува. Защото ако познават законодателство в общината, ще кажа добре. Така тук се стои, трябва да се запознати винаги да имате асистенти или нещо подобно, защото е политика по принцип. Ами аз не вълча, обаче е изтекал срок. Има и нови, не се притесняйте, с 10 години по-малки от мене. Дай Боже да подкрепя с такива 10 години на моята възраст, 10 отгоре, 20-30, защото било неудобно. Защото било неудобно, че не мога да търпя. Това, което мога да кажа, аз съм милионер, не се притесняйте, от изтока съм. Работя на една заплата, милиони няма, пари няма, защото са в три сметки, наречено Европейски съюз, Евразийски съюз и Нью-Йорк САЩ. Накратко БНБ, защото съм по лична карта, отговорите, то значи някакво число от БНБ-то, нали? Отговора да, ма не са на мое име. И ако някой си прави майтап, аз бих се смял, защото бих го съдил този човек. Толкова се стоеността на организацията ми за 6 години са на попи, 23 години и не е лесно да съм бив за някой, но винаги по правилен начин да оценя нещо. Думата някой е благодарен на труда много хора, че се направя много добро, но съм се изтеглял с мълчание, защото хората да се развият по някакъв начин. Всичко добро. Просто обърках и аз пръкта, защото се разсеях и аз бъркам транспорта, не е лесно. Всичко добро от мен на Той е Найденов. И водиш, защото трябва да завърши такова образование, както и лав, не лавчето или майтапа, нещо адвокатско юриско, по принцип чужестранно, и ще ви кажа защо, и педагогика задължително. Всичко добро. Това е инвестиционният план в мозъка ми. Всичко е въпрос за два дена. Това, което мога ви кажа. Нека пак да се върнем с втория видеоматрия, защото съм нахален. Като бивш кандидат общински съветник и бивш кандидат кмет от Патриотите, бих казал, много се извинявам, обаче видимо си изтрих вечерта по погрешка видеоматериал, жало кача и понякога работя двойно. Било доста неудобно, всеки път по различен начин се изказвам. Ами много се извинявам от това с снега, спрямо два района и от двете страни на булевард България. Било доста неудобно, че искам оставките на господин Терзиев, защото много хора биха казали, ама и вие не сте били много подготвени в миналото. Отговор е, може да не съм бил, да съм бил, но винаги съм знал как да уважавам срещата страна и да го върна два пъти с добро. Всичко добро ви пожелавам, въпреки това я взема много места, но е така.